И така, числата на Грабовой и как можем да постигнем мечтите си с тях. Това е днескашната тема, но преди да продължим, ако искаш да гледаш още видеа за духовност, личностно развитие, можеш да натиснеш бутона абонирай се отдолу и камбанката и да отбележиш получаване на всички известия, най-горната опция, за да не пропускаш моите бъдещи видеа. Нека да започнем. Значи, как можеш да постигнеш всичките си мечти чрез числата на Грабовой? Значи, първо, какво са числата на Грабовой? Григорий Грабовой е, мисля, че беше руски учен, но всъщност не беше роден в Русия, в някоя държава около нея. Не съм сигурен дали беше учен или друга подобна професия имаше, но той е открил тези числа, които имат различни ефекти. Те са подобни на положителните утвърждения, например, но това е просто числова комбинация. Има много различни. Имаме дълги с по 5, 6, 7, 10 цифри, има и кратички с по 3 цифри само. И какво става? Например, числа за пари, например 520, мисля, че беше числото за пари. И какво правиш? Просто повтаряш на глас 520, т.е. числата едно по едно, не заедно цялото. 520. Изчакваш 1-2 секунди, пак 520 и така. За да има ефект, може би, например, трябва да ги повтаряш, да кажем, минимум 20 минути или 30 минути наведнъж. Можеш хем на глас, което мисля, че е много по-ефективно, можеш и хем на ум. Другото нещо, което може да се прави е да ги пишеш в тетрадка. Едно по друго. 520, 520, 520, 520, едно по друго. Друго нещо, има много варианти, чрез които можеш да променяш енергията в тялото си и твоето съзнание и ограничаващите си вярвания, за да привлечеш и манифестираш това, което искаш. Тоест било то да привлечеш нова любовна връзка или сродната си душа или нова работа, да те одобрят и да намериш много добре заплатена работа, или пък просто пари да ти дойдат от някъде, или от лотарията да спечелиш, или от тотото, откъдето и да е, или пък да се разреши даден проблем, ситуация толкова бързо и лесно, или пък да материализираш някакво твое желание. Има числа. Но важното е, че забелязах, че също за мен, а и за други хора, числата не работят или не работят лесно, много малко. Но защо се получава това? Поради простата причина, че ние имаме блокажи, да кажем ограничаващи вярвания, енергийни блокажи, кармични възли, каквото и да си събрал този от минал живот, то сега е купища негативни енергии, които ти пречат, те дърпат надолу. Те затварят потока на изобилието и канала на изобилието и то не може да дойде при теб, ако казваш числата точно за това. И именно точно за това, според мен е задължително, като искаш да постигнеш нещо с числата на Грабовой, задължително да използваш числото за премахване на блокажи. Плюс другото число, което ти искаш да работи. И ако искате да намерите числа за каквото и да е, можете просто да отидете в YouTube, да напишете, например, на английски Grabovoi Numbers for Love или Grabovoi Numbers for Money и така нататък. Ако не знаете английски, може и на български, разбира се, но още по-добре във Facebook има две групи на български и на английски има. Значи има две групи за числата на Грабовой. Влизате там, горе вдясно има една лупичка, т.е. търсачка, натискате на нея и пишете, например, числа за пари, или числа за любов, или числа за работа. И такива неща. И така търсите в дадената Facebook група. Там ще ви излязат публикации, в които хора са направили постове и в коментарите други са им отговорили с съответните числа за точно това. Или пък дори в Google също има, на английски знам, че има, може и на български да има, като напишете числата на Грабовой за пари и може и в Google да излезе. Освен тези методи, които изброих, също така можеш да пишеш числата върху лист хартия и да ги залепеш върху будилката ти с вода. Или пак на лист хартия да ги слагаш отдолу под водата си и т.е. твоята вода се зарежда чрез енергията на това число, на тази числова комбинация.
Можеш също да напишеш на лист хартия числото и да го сложиш под възглавницата си и да спиш цяла нощ с него. Можеш, например, да напишеш това число на лист хартия, да го сложиш под, ако имаш домашен любимец, който има здравословен проблем, да го сложиш под домашния си любимец, котка, куче или каквото и да е, и да го излекува. Има много различни методи, които са казвали хората конкретно. Също може би е добре да визуализираш конкретното твое желание и мечта, които искаш да ти се случат, да се сбъднат, да ги видиш в твоето въображение и по този начин да усилиш ефекта на числата на гробовой, докато ги повтаряш или преди да започнеш да ги повтаряш. Именно как работят числата на гробовой. Това е просто манипулиране на енергията в Вселената или пренареждане на матрицата. Тоест програмиране на твоето подсъзнание в твоето тяло, което е твой суперкомпютър, който след като избуташ извън подсъзнанието с негативните убеждения и след като имаш само положителни убеждения, положителни вярвания, които те карат да вярваш, че парите идват лесно, че ти можеш да имаш пари, че се случват чудеса, каквото и да е. И буквално по много лесен начин ще започнат да се случват нещата и съответно твой суперкомпютър, подсъзнанието, след като пренаредиш матрицата и като преманеш негативните убеждения, той изпраща сигнал към космическия компютър, към всевисшия разум и съответно вселенския разум, той работи в теб и осъществява твоите желания, поне така аз съм го осъзнал. И другото важното е, че при някои хора може и след един ден да проработят, може след 5 дни, след 20, 30, 2 месеца, зависи. Тоест, важното е, както и при другите методи, никога да не се отказваш и ако искаш бързи резултати, числото за блокажи, както и по няколко часа на ден, например, да повтаряш тези числа 2-3-4 пъти на ден, по 20-30 минути, примерно. Можеш и само по половин час веднъж на ден, но според мен резултатите тогава няма да са толкова светкавични, няма да са толкова големи. Затова дори да отнеме 2-3-4 седмици, просто не се отказвай, а работи още по-усилено да преманеш блокажите и да привлечеш пари, ако това е целта, сферата, в която искаш да работиш, или намиране на нова, много добре заплатена работа, или каквото и да е друго. Просто никога не се отказва. Методите работят, но блокажите пречат. Ако искаш да разбереш защо почти всички хора на тази планета привличаме неподходящи партньори, може да натиснеш на това видео на екрана и да го изгледаш да разбереш причината.